Казвам се Елка Димитрова, на 38 години, живея в София, от град Лом съм. В София дойдох през 1998 година. Следвах любовта на живота си, той учи тук. Аз съм Александър и съм ученическата любов на Елка. Първата ни квартира беше в Слатина и така всяка година сменявахме своите квартири. Докато в Обеля от 1999 година декември 15 години сме живяли на едно и също място. От доста време коментираме въпроса за жилище, защото заем се връща, наем не се връща. Била съм доволна от потребителските кредити и решихме да опитаме, защото имаше и промоция за държавни служители, съответно лихвата ни устройваше. Декември-януари направих една груба сметка, че само в Обеля за 15 години сме платили 55 000 наем. И реално от това ще ни се води второ жилище. По-спокоен съм, защото примерно като минат годините, живот и здраве, сме живи и здрави, да няма проблеми и по-рано да го изплатиме. Но знаеш, че след като мине определен период от време, това нещо си е твое. На мен лично ми е спокойно, имам така глътка въздух като цяло. Знам, че трябва да се изплаща, но разликата в цената, която трябва да плащаме на месец и наема е много символична. От както се преместихме, наистина по-често се усмихват, по-лъчезарни са и чувствам, че се чувстват по-добре. Я да видим кой е дошъл. Охо, балони! Изненада! Обаче някой нос. Здрасти, много ми е приятно. Заповядай. Благодарим. Честита ти нова къщичка. Нашето място. Нашето място за готвене. Браво! За всичко. Уважаеми зрители, както знаете, идва момента, в който най-важното нещо за едно новодомско парти, а именно вкусотиите, започват да се правят пред очите ви. Да сложат успехите. Ето ги и гостите! Ами да сте ми живи и здрави всичките, добре дошли! Вашите приятели все така да ви радват и мога да ви кажа само едно. Дано в тази хубава къща, която сега сте си взели, живота ви да е вкусен, макар че и мен няма да ме има през цялото време, но само усмивки и големи вкусоти. На здраве на всички и браво за страхотното парти!